Акция на полиция и жандармерия се проведе на два адреса в София. Претърсват се офиси на депутата от Продължаваме промяната Демократична България Настимир Ананиев. Акцията е по искане на Кралство Белгия и е свързана с организирана престъпна група за трафик на наркотици и пране на пари. В кулоарите на парламента Ананиев коментира информацията, че акцията се извършва в офис на негова счетоводна фирма, която обслужва български и чуждестранни юридически лица. Той каза, че е разбрал за случващото се от журналистите. Чух се с менеджера, каза, че се прави проверка на белгийска фирма, която в един момент сме обслужвали и искат документи. Чака счетоводителката, която е на половин работен ден, да дойде да ги предостави. За каква схема става въпрос? Според мен това не може журналистите да разберат преди хората, които се занимават с дейността, какво се случва. За мен това е политическа бухалка, която в момента се опитат по някакъв начин да се върти. Не виждам абсолютно нищо нередно да се обслужват чуждестранни фирми и когато някой дойде и поиска документация, тя ще бъде предоставена, ще съдействаме на органите, които искат документи. Транспорт и логистика ли? Не знам коя е фирмата, не разбрах просто коя е фирмата. Сигнали за това белгийски